Здравейте, мили дами! Вие сте с Мама Гуру. Аз съм Невена и вярвам в гуру силите на всяка мама, повече отколкото тя вярва в тях. В днешния епизод на Мама Гуру ще ви разкажа за своя опит с прохождането на детето. За тези от вас, които не ме познават, аз съм майка на малката Аделина, която вече е на цели 2 години. Да, правилно ме чухте, Ади стана на 2 години на 14 януари. Това беше един истински празник за нашето семейство, който за съжаление не премина точно според нашите очаквания, тъй като Ади си остана вкъщи леко болна, но сега кризата е овладяна, така че няма смисъл да коментираме повече, а просто продължаваме нататък по темата. Само ще вметна, че вече съм правила видео във връзка с сополите при детето, както и видео посветено на инхалациите при кашлица. Тези 2 видеа можете да намерите в канала. И така, относно прохождането. Нашата малка сладка Аделина проходи доста рано, в края на 9-тия си месец. Тя се пусна и направи първите свои крачици. Аз това не го смятах за никакво прохождане и отказах да й направя прощапулник, докато не видя, че е възможно да проходи някакво смислено разстояние сама от точка А до точка Б и да изпълни самостоятелно ритуала на прощапулника. И затова доста отложихме това мероприятие. Направихме го на нейния рожден ден, както вече съм разказвала във видеото посветено на този ритуал. Според мен подготовката на бебето за прохождане започва още в неговата съвсем ранна възраст, когато то започва да пълзи. Тогава то започва да координира своите движения и, разбира се, тялото му започва да укрепва по начин, по който след това може да се изправи самостоятелно на крачета, без да навреди по този начин на ставите си и да направи своите първи стъпки. По отношение на бебетата, които не пълзят, искам да успокоя родителите, че да, наистина това е нещо съвсем нормално, макар и да се среща рядко. Моята малка сладка Аделина е представител на тази група от бебета. Тя така и не пропълзя. Всъщност пропълзя на 1 година и 1 месец, доста след като беше започнала вече да върви самостоятелно. Това не означава, че ние родителите не бива да стимулираме децата си да пълзят и да ги наблюдаваме внимателно, за да следим дали не е на лице вече такова пълзене при нашето бебе. Аз с изненадване разбрах, че всъщност пълзенето може да бъде 3 вида. Стандартното пълзене, при което бебето придвижва противоположен крак и ръка и пълзи изправено на коленца и на ръце, или пълзене като командос. И третия вид е пълзенето с влачене на единия крак. Всъщност детето може да изглежда като гасеница и да ви се струва, че то не умее да пълзи, а всъщност то просто да предпочита този начин за придвижване. Каквото и да е пълзенето на вашето бебе, радвайте му се, то е изключително важно. Много е важно, защото по този начин, както казах, тялото укрепва, мускулатурата на детето се подготвя за следващия етап, вече с ходенето, а също така и интелектуално детето се развива, тъй като свиква да си координира движенията. Различните деца започват да пълзят на различна възраст. Някъде между 6-я и 10-я месец се очаква стандартно бебето да започне да пълзи, като това ново умение се свързва с неговото умение да съсредоточи погледа си и от двете очи върху един предмет. Така съм чела. За всички тези неща съм наблюдавала много стриктно своята малка сладка Аделина. За съжаление обаче тя не проявяваше никакъв интерес. Много се мръщеше, когато бъде поставена в положение, в което може да пълзи. Опитвала съм да я стимулирам с всякакви упражнения за пълзене. Правила съм и такива предизвикателства, като и поставям някакъв любим или пък много интересен нов предмет пред очите на някакво смислено разстояние, което тя може да преодолее чрез само едно движение с пълзене. Уви, това не помагаше. От 6-я месец Аделина се изправи на своите крачета сама, без да бъде поставяна на сила на крака и да бъде водена първоначално от нас. Тя започна да се изправя, като се подпира на някакви големи предмети в нашия дом. И така отказа повече да се придвижва по друг начин. Разбира се, тя беше прекалено малка, за да може да прави крачки сама, като се подпира на някакви предмети и искаше ние да я държим. Това беше нейна фикс идея до 9-я месец, в края на който тя проходи, както казах, и аз съм се прегърбвала, превивала на 5 ката, за да мога да я водя.
Слава Богу, аз съм доста по-ниска от моя мил съпруг Велизар, който е висок над 1,90 м, т.е. за мен не представляваше чак такъв проблем да я водя превита на две. Разбира се, в края на третия месец на това предизвикателство вече изпитвах всякакъв физически дискомфорт, болки по цялото тяло, особено в областта на кръста, но това мисля, че доста родители са го преживели и никой не е умрял от него, така че няма да ви занимавам с тези свои проблеми. Просто искам да кажа, че за мен в един момент този етап на водене на бебето от една страна пораждаше доста притеснения, защото много се страхувах, че по този начин аз си вредя, като позволявам тя да натоварва своите стави неестествено, а от друга страна ми носеше много голям дискомфорт и започнах да се чудя към какви помощници да се обърна. Така, първо се доверих на ортопеда, при който направихме рутинния преглед на 6 месеца, според когото Ади беше напълно готова да прави тези движения сама, защото нейните стави се оказаха доста по-развити, отколкото се очаква за едно 6-месечно бебе. Той ми каза, че това наистина е необичайно, че по принцип на тази възраст наистина децата не бива да се поставят в изкуствени позиции, т.е. родителите да им помагат да правят нещо, за което те самите не са готови. Но, както вече споменах, Аделина се изправяше сама на крачета и той ми обясни, че щом бебето ми може да прави това нещо само, няма смисъл да го ограничавам и да го насилвам, да бъде непрекъснато седнало или пък да се опитвам да го накарам да пълзи, щом не желая. И така започнахме да водим Ади и да й помагаме по-малко в деня да върви. По отношение на тези помощници, за които споделих, на първо място бях, разбира се, запозната с опцията с проходилката, но тъй като бях прочела доста по темата с използването на проходилка, си изградих свое мнение, че това не е особено полезен атрибут за детето. От една страна се оказва, че проходилките учат децата да ходят не по естествен начин, т.е. те по-скоро не ги учат да ходят, а как да се возят в тези проходилки като едни много бързи колички. И доста деца, които използват проходилка, всъщност ползват крачетата само за да се избутат в дадена посока и да се засилят към желаната цел и после колелцата на проходилката да свършат останалата работа. Това им създава едно изкуствено чувство за сигурност и децата проходили с помощта на проходилка или тези по-скоро, които са ползвали активно проходилка преди прохождане, после падат много жестоко. Допълнително се страхувах от такова падане и то съвсем основателно, защото Ади не беше пълзяла, т.е. тя не беше свикнала да пада от ниско, не беше свикнала да контролира своите движения в пространството и когато проходи започна да пада като талпа, но за това малко по-късно във видеото. И така за проходилката отказах този вариант до доста късен етап. Всъщност имахме проходилка за кратко време, след като Ади проходи и започна да се движи като камикадзе из къщата. Както вече съм споделяла с вас, ние не разполагаме с помощ от баби и съответно ми се налага в някакъв етап от деня да свърша някои неща, въпреки наличието на бебе в къщата. И затова Ади трябваше да бъде занимавана, като я оставя за мъничко в проходилката за 5-10 минути, докато успея да се завъртя и да си свърша домакинската работа. Още един такъв помощник изскочи на моя хоризонт, когато Ади вече започна да пристъпя след 6-тия месец и това беше повода за бебета. Знам, че доста родители използват повод за бебета едва след като децата ходят стабилно, точно както използват кришка за своите кучета, т.е. за да ограничават техния достъп до определени опасни ситуации, когато са извън дома. Аз обаче разбрах, че има вариант да се използва такъв повод, когато бебето още не ходи стабилно, за да може вместо да го държим приведени така надолу и да го водим за ръце, ние да го държим посредством този повод, който има нагръдник и така да го издърпваме нагоре и да му помагаме да ходи. Пробвах такова нещо някъде към 7-8 месец на Ади. Не ми допадна кой знае колко много. Може би за кратко време беше удобно, но след това ръката, с която държах повода, започваше много да ми се измаря. Пак натоварвах тялото си и общо взето тази несигурност, която изпитвах от воденето на детето с такъв повод, ме накара да престана да го използвам. Мисля, че по-нататък, когато тя вече беше проходила, съм ползвала един такъв повод, който ми беше даден назаем от една приятелка.
само няколко пъти и наистина в домашни условия понякога беше удобно, но генерално не бих казала, че е нещо много полезно за мен. И така, в края на 9-тия си месец Аделина проходи. Както казах, това прохождане според общия стандарт представляваше правене на няколко самостоятелни крачки, без да желая да бъде придържана или да се подпира за нещо. След това обаче нямаше възможност да продължи повече сама. Мина около месец след това прохождане, някъде в началото на нейния 11-ти месец, тя вече можеше да се задържи спокойно на крачета и да се премести от точка А до точка Б. Отново доста кратки разстояния и в домашна обстановка. След това, мисля, че беше около Коледа, когато гостувахме в Ямбол на нашите родители, когато Ади се престраши да се изправи сама без опора. Беше поставена в средата на стаята и се изправи сама и започна да щъка наляво-надясно. Това беше преломен момент, защото след като проходи, Ади дълго време не можеше да прави това сама. Трябваше да бъде близо до някакъв предмет, за да може да се изправи. И това ми даваше спокойствие, че когато я оставя в средата на стаята, тя не може да се премести тук-така на някъде сама и да падне и да се удари в някой остър ръб. Ние така и не сме обезопасявали къщата. Смятах, че това е нещо излишно, защото от една страна децата бързо се научават да свалят тези предпазители, разни силиконови накрайници за ръбове и подобни неща. А от друга страна си мислех, че е по-добре, ако трябва да падне и да се удари няколко пъти, но да се научи да се пази най-накрая сама. И това наистина в един малко по-късен етап стана. Тя спря да пада така като талпа, научи се да се предпазва, да си слага ръцете, когато тръгва да пада. В началото просто тя беше толкова устремена към идеята да остане права, че до последно стоеше така изпъната като дърво и падаше буквално като цепеница назад и често удряше своята глава на земята. Не сме имали сериозни инциденти, така че прохождането ни беше долу-горе безоблачно. След като Ади започна да ходи съвсем стабилно и да използва това свое умение извън нашия дом, което беше в разгара на зимата естествено, тя вече нямаше такъв интерес към количката. Ползвахме количката за превоз на някакви кратки разстояния, но след това тя губеше търпение и искаше да престане да бъде возена и да бъде пусната на свобода да си върви. И някъде около година и 2 месеца, година и 3 месеца спряхме да ползваме активно количката. След това е имал период, мисля, че е към година и 5-6 месеца, когато 1-2 пъти е проявявала интерес към количката да бъде возена в нея, но по-скоро като играчка, отколкото като превозно средство. На година и 2-3 месеца, когато Ади се научи да върви много добре навън, вече даваше ръка и си ходехме спокойно и се разхождахме из квартала. И така, мили родители, това е моя опит с прохождането на детето. Както виждате, нещата са много индивидуални, като за всяко друго нещо. Нашия опит е доста по-различен от този на много други родители и семейства, които ние познаваме. Ще ми бъде интересно да споделите своя опит в коментар под видеото. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал Мама Гуру и да ме последвате в Instagram, където споделям любопитни моменти от нашия живот. А сега една новина за тези, които все още не се я научили. Вече можем да си комуникираме посредством още един канал. Това е моя уебсайт bgmama.guru. Може да го отворите и да го разгледате. Обещавам, че ще се опитам да споделям там информация регулярно, информация, която да се различава достатъчно често от тази, която комуникирам към вас посредством този YouTube канал. Разбира се, сайтът тепърва ще се развива, има много идеи, които нямам търпение да споделя с вас на него, така че не пропускайте да проверите това ново място. Чао и до нови срещи, мили майки гурута!